Лидерите на нормандската четворка – Русия, Германия, Франция и Украина – подкрепиха спирането на огъня в източната част на Украина. Това съобщи говорител на германското правителство във вторник вечерта. Владимир Путин, Ангела Меркел, Емануел Макрон и Петро Порошенко се надяват то да доведе до подобряване на положението на населението в Донбас. Четиримата първи също така изразиха и готовността си да предприемат всички необходими мерки за изпълнение на минските споразумения, приети през февруари 2015 година. Путин, Меркел, Макрон и Порошенко са провели телефонен разговор във вторник. Очаква се да се обяви примирие заради началото на учебната година, коментира говорителят на немското правителство. Обещаха да работят за по-нататъчното изпълнение на споразуменията от Минск въз основа на солидно прекратяване на огъня, добавят още от Берлин. В края на миналия месец Германия, Франция, Русия и Украина постигнаха съгласие за незабавни мерки в украинския конфликт. Приоритет беше даден на раздалечаването на украинските воени и подкрепяните от Русия бунтовници в източна Украина, както и на изтеглянето на тежките оръжия. Петро Порошенко настоя за разполагане на мироопазващи сили на ООН в районите на конфликта до руската граница. Според него, боевете, които водят в последно време украинските воени и проруските бунтовници, са едни от най-кръвопролитните през тази година.